На тебе газените са виждали много още. Не, само ще се гледаме. Не, ние съм сме. Аз викам, те сигурно са седнали да ходят някъде до това. Всеки стрела. Ядете! И ние идваме към нашата кола. Така. Отиваме на водопад и на ули. И на разходка, на екопътека. Оля-ля! Като допамин, незаменим. Нямаш грешка за това, ще съм твоята жена. Виктория! Раки-так-так. Нищо, давай, говори си. Сменя бързо. Искам па. Отиваме на разходка. Оля! Ние трябва да ходим да караме водно колело. А някой кара водно колело. About by food 10-15 minutes going stop. Beautiful place. Сега да спрем групата да те снимаме ли? Искаш ли навръщане? Стига бе! Порой! Значи признавам, Гюлтен и Ясмина са най-добрите ми участнички във влога, защото се правят физиономии. Ай, Вики! Вики танцува! Вики танцува! Вики не мога да отърчеш, че описка Се купунджи! Двама раци, двама скорпиони. Да. На води такова. Бе, още не сме. Уникална екскурзия. А? То нищо не е това. Добре, за какво ми убиваш кепа, човек? Тук няма как да скочим във водата. Но пак ти тук някаква нещо. Леко, леко. Да бе, лек съм. Очаквах, че моите хора са, нашите хора са зад мен, пък те не са, виж. Някакви други хора са. Това няма колко да постоянно. Те някой няма да ме чуе, нали? Да. Никога ще отнеси. Кой бе, Вики ли? Тя е толкова нежна душа. Много, много. Аз съм за голямо пиле. Пи-пи-пи. Кое? Бръкни си го вземи. Не го е напипал още. Мижо в интересно. Това трябва да съм поласкан или обиден? Ужас. Добре. Види, тръгваме. Ще изтървем колата.
занимава с глупости, сега да пише да търси. О, боже мой! Я да погледнем. Хората са лоши. Ние сме готови, сексапилни, да отидем на плаж. Александрова пак ще да се пребие. Да. Бяхме на една много хубава разходка до един водопад. Направихме си много яки, мега яки снимки. Подножието на Олимп. Подножието, да, на Олимп. Няма какво правиш. И сега отиваме на обяд преди плажа. Хабиби, топ, топ. Едно не съм на Чао на буржуазията и на елита. Ние отиваме на водно колело. базията, може ако решите да ни снимат по някой време. Да. А, не, ние се снимаме. Да бе, моя. Ето група водно колело. Там няма никой. Пак ли? Не бе, там има една женичка, там се пече. Има вятър, няма да караме водно колело. За жалост. А утре дали ще стане? Еми, ако няма вятър, ще караме. Да. Викате директно след йогата. Ли съм лелка? Не се вижда, бе, жената. Такова бе, комар. Надолу. Скок. Делфин. Близо. Мани. Кокошка. Коне. Магарета. Не бе. Нищо. Никола! Такова. Тези сладките. Да. Катеричка. Да. Пишеща машина. Телефон, какво? Ойнк, ойнк, ойнк. Такова прасе. Да. Змия? Да. Шепот? Да. Крава? Какво? Нагоре дай. Барабаня? Тупам? Свиря? Не. Пляскам? Не. Тарамбуря? Тенис? Гарга? Свиркам? Да. Бебе? Не. Разочарование? Не. Тъжно? Плача? Бия, шивам. На балканския... Да. Виктор, Училището. Дурмштранг. Да, надолу. Още надолу. Директора на Телбърс. Албус Дъбълдор. Надолу. Кръвта от онова конче. Давай надолу. Надолу. Единия хор, с който е в училището. Базилиск. Не. На главата. Диадема. Да, ама на кого? На Рейвънклоу, спокойно. Винаги знаете, бе. Нагоре, да. Това е улицата. Диагонали. Място, където живее оня големия мъж с брадата. Къщата на Хагрид ли? Спорта. Куидич. Да. Там говорим.
Нямам идея. Песента? Как се казва? Смелика. I'll be there for you. Това маса от флимаркет. Оная къп, дето беше с чекмедженцата. Аптекарска маса. Майката на Роз. Абсурд. Бившата жена на Росе. Бившата жена на Росе. Сексуална ориентация. Лесбийка? Аз търсих името. Не, това е трудногамената. Това беше там. Джоуи. Чандлър. Хайде. Big Bang Theory. Ама да знаете, че аз трябва да познавам, не вие. Това, дето преподава в университета най-така... Шеф. По някаква специалност е... Не е име. е ранговата. Професор? Не знам. Играта как се казва? Heads up. Християнство. Като религия? Боже. Този, дето преподава По някакви химии, биологии. Химик? Доктор? Доктор? Не бе, това какво? Наука? Как игра? Warcraft? Ракета? Какво? Супермен? И какво ще е това? Една много известна актриса. Красива. Има три деца. Синьо, синьо. Има линия за... Казва се... Трудно. Давай друго. С пистолет има един патрон вътре. Как се нарича? И стреляш. Има такава игра в казиното. Най-голямата държава. И се върти. Рулетка. Ама каква рулетка? Руска... Да. Песен за... За такова. Атонг. Да. Такъв дето... Какво е? Играч. Мачо. Играч. Който много натиска, работи. Натискач. Пушка. Мафиот. Тарикат. Това не се знаем. Камшик. Пляскам. Как се нарича? Пляскам. Шипам. Сенем! Бати тишината! Сериозно ли? Кучето ни как се казва? Парис! Хилтън! Кола американска, класическа. Какво? Корвет? Не са всички знаем. Дезодоранта. Мъжки да бия. На кон. Забравих как се казва! 40 годишен. Девственик! Това беше някакъв филм. Ще умреш, ама ти харесва. Моля! Капчета да не е. Виагра! Антибебе! Magic Mike! Принцеса, това е тази Фиби, беше принцеса. Банана хама, нещо на акана. Това е инструмент за отвъртане. Отверка? Отверка. Съсед, ама не имаш. Съседка за секс. Като го харесваш, ама той не Като е го много харесваш, добър. ама сте само приятели. Не ензон, Френдзон.
Кой е това? Това е дето го по баровете го яздиш. Кон? Не бе, по баровете тия. Американците Тексас. Уния бикове, дето са яздат. Добре. Кой е това? Това жените това е си. прическа. Прическа това, дето... Кола маска! Интимна кола маска! На Хюл Хефнер. Зайче на Хюл Хефнер. Плейбой! Е, тук какво се нарича? Шкембе! Плочки! Жена, дето обичат млади. Кугър! Това е порно актриса. Мия Калифа! Ботокс! Едно, което е като пижамата на Гилтен. Сатен! Не, бежка! Виктория Сикрет! Една актриса е пияница. С червена коса. Те всичките са помани. Карус играе. В Амстердам, къде ходят повечето туристи? Не. Трева, какво? Къде ходят туристи за жени? Ред червените фенери. Надолу. Е, това, дето е представител. Прашки. Да. Така и... Телефона правите... Проститутка. По това, обаче това. Секс телефон. Да. Идваме. Едно приложение жълто. Дето само тинейджери го използват. Снапчат. Актьор, който имаше сериал и го махнаха от сериала и отиде Адам Сандър. Не Адам Сандър. Чичо Чарли Шин. Моля. Това беше един филм, Парти, На който... 20 в следващия четвъртък, какво ще имаме? Ще имате... Съмър парти. Да, ама къде? Е, така се ходи на йога. Я ти его, ехо монаха сина, ямага пас. Не се ходи така. Сага. Е, нейната е Баркова, моля та. Лукс бе. Лукс, да, Лукс те успокоява. Ти като легнеш, как би се успокояваш? Не, идеално не. Супер е. Разчекни устата. Гледайте на черното ли ме боли? Не бе, след черното да боли. Чакай, обърках се. Много зад те боли. Как се обърка, коя боли? Така. Значи те боли нищо. Така. Не след черното е другия зъб. Не е на черното ли, кажи? Не е на черното, след него е, на другия зъб. А дебело ли е? Ами, мога да кажа, че на другия зъб от другата страна. Дебело ли е? Надуто ли е? Не, венецът ти не е надут. Не е надут. Черното тук ли е? Да, тук е, ама те те боли от другата страна. Да, една от другата. Ами да, това не е черното. Ох,